Добър ден! Здравей, Георгиос, как си? Благодаря, добре съм. Кое е това момиче? Запознайте се, това е Надя. Приятно ми е, Надя. Вие какъв сте? Аз съм грък. Вие българка ли сте? Да, българка съм и съм студентка по право. А вие какво следвате? Аз уча български език и сега имам лекции. О, майк, здравей! Къде отиваш? Лекции ли имаш? Не, нямам лекции. Търся преподавателката ни, госпожа Гадева. Какъв е по народност майк? Майк е англичанин от Лондон и учи български език. Вторият. Добър ден! Здравей, Георгиос, как си? Благодаря, добре съм. Кое е това момиче? Запознайте се, това е Надя. Приятно ми е, Надя. Вие какъв сте? Аз съм грък. Вие българка ли сте? Да, българка съм и съм студентка по право. А вие какво следвате? Аз уча български език и сега имам лекции. О, майк, здравей! Къде отиваш? Лекции ли имаш? Не, нямам лекции. Търся преподавателката ни, госпожа Галева. Какъв е по народност майк? Майк е англичанин от Лондон и сега учи български език. Третия път. Добър ден! Здравей, Георгиос, как си? Благодаря, добре съм. Кое е това момиче? Запознайте се, това е Надя. Приятно ми е, Надя. Вие какъв сте? Аз съм грък. Вие българка ли сте? Да, българка съм и съм студентка по право. А вие какво следвате? Аз уча български език и сега имам лекции. О, майк! Здравей! Къде отиваш? Лекции ли имаш? Не, нямам лекции. Търся преподавателката ни, госпожата Ганева. Какъв е по народност майк? Майк е англичанин от Лондон и сега учи български език. Четвърти път. Добър ден! Здравей, Георгиос, как си? Благодаря, добре съм. Кое е това момиче? Запознайте се, това е Надя. Приятно ми е, Надя. Вие какъв сте? Аз съм грък. Вие българка ли сте? Да, българка съм и съм студентка по право. А вие какво следвате? Аз уча български език и сега имам лекции. О, майк, здравей! Къде отиваш? Лекции ли имаш? Не, нямам лекции. Търся преподавателката ни, госпожата Галева. Какъв е по народност майк? Майк е англичанин от Лондон и сега учи български език. Пети път. Добър ден! Здравей, Георгиос, как си? Благодаря, добре съм. Кое е това момиче? Запознайте се, това е Надя. Приятно ми е, Надя. Вие какъв сте? Аз съм грък. Вие българка ли сте? Да, българка съм и съм студентка по право. А вие какво следвате? Аз уча български език и сега имам лекции. О, майк, здравей, къде отиваш? Лекции ли имаш? Не, нямам лекции. Търся преподавателката ни, госпожа Ганева. Какъв е по народност майк? Майк е англичанин от Лондон и учи български език.